за себе си, за семействата си хубави неща. Но има едно па хора, които някак не са научени в двете крайности. Или прекалено много им е давано и не са научени да ценят, или пък от друга страна не са имали достатъчно много и в момента, в който изкарват наистина добри пари и взимат, те не знаят какво да правят с тях или по-скоро пилеят ги. Не заделя за бъдещето, а има тази възможност, след време би могъл и да съжалява. Защо? Защото живота първо върви много бързо. И това на младия човек няма как да му го обясниме, защото той все още не знае колко бързо се превъртат годините. Обаче, самият факт, че така по моя опит идват клиенти, които са се опарили и чак тогава озряват, че е необходимо да се направи нещо.